Здравейте! Днес съм ви подготвила една чантичка, много весела и жизнерадостна. Така не може да се каже за чантата, шегувам се. Ето виждате, тя е от два цвята. Дъното е с цветя в бежово, всякакви цветове има. И като основа за горната част съм използвала шампанско, а пък дръжките съм ги оставила шарени. Отвътре съм сложила, както винаги, магнитчето. По-нататък ще почнем и с цип да шиеме, постепенно да овладяваме все пак. Да ви показвам, да не е изведнъж. Това е джобчето. Много така добре се получава. Как се хваля винаги. И подплатата. Вижте, приятна. В същия нюанс, да не е много рязко. И ето ви една хубава лятна чантичка. На който му харесва, натискайте лайк, абонирайте се, тъй като предстоят много други модели и цветове. Каквото се сещате, ще може да взимате като идея. И сега започваме шиенето. Както споменах, по-различна ще е чантата, комбинация от два цвята, цветни мотиви, дръжките, както знаете. Това ще е джобчето от вътрешната страна, което си го слагаме. Това ще е дъното в комбинация с този светъл шампанско цвят и подплатата, вътрешната страна на чантата. След малко ще почнем да шиеме, да видите каква ми е точно идеята. Ето, както ви споменах, дъното. Сега го свързваме с основната част и започваме да шием. Ето, свързвахме, това е така нареченото дъно, с горната част, която, както ви казах, ще бъде бежово. И продължаваме нататък. Ето вижте, като я събрахме чантичката, колко семпличка и свежа се получава. Сега продължаваме нататък с подплатата и ще видите как се получават нещата. Първо трябва да зашием джобчето, както винаги. Подплатата има много интересен нюанс. Избрала съм да е така свежа и приятна. И горе-долу нюанса е същия като чантата. Пролетни цветя. Още пролета и лятото, виждате какво е времето, но това пък не ни пречи ние да си доставяме удоволствие по този начин. Сега ще започна да шия. Ето, зашихме го джобчето и сега ще зашием и подплатата.
за да може да направим по познатият начин. Вече толкова пъти ви обяснявам, че имам чувство, че и вие сте готови да почнете да шиете. Ето сега и подплатата ни е готова с джобчето. Слагаме я вътре в чантичката. Тя е много свежичка чантичка ще се получи. Ще видите. Няма да слагам джобче отпред, тъй като доста шарено дъното и през рамките и ще стане много шарено. Ето, основната част вече е готова. Сега продължаваме нататък. Виждате ли колко лесно става? Аз съм сигурна, че вече като сеят указанията може да ушиете една чантичка. И сега започваме, след като сме поставили през рамките и всичко, започваме да затваряме. Ето е готовата чанта. Казах ви, че ще бъде комбинация от два цвята. Виждате, тук съм сложила цветния мотив на дъното, а отгоре са през рамките или дръжките. Аз пък след през рамки ги наричам. Бежова комбинация. Може да се направи и обратния вариант, но за момента така някакси ми дойде. Ето отвътре с подплатата, пак с джобчето, което е същото като чантата. Мисля, че много добре се получи. Как си се хваля само, но приятна чантичка. Ето и хоп, слагаме наравно и отиваме на разходка. За всичко може да се ползва тази чанта, както виждате и с подплата. Така че ако ви е харесала, натиснете едно лайк, абонирайте се, ако не сте абонати, тъй като непрекъснато шия и имам идеи. Сега съм на вълна чанти, но почвам и други видове модели, като къвчета за очила, портмонета, които ще бъдат комплект с чантите. Хубав ден и благодаря много за видеото.